Какво знаем и не знаем за българската история и какво да четем, за да научим повече за нея и за нас самите? Какво представлява съвременното българско образование и на какво учи то младите поколения българи? По въпроси като тези и още много си поговорихме с Христо Блажев, заместник главен редактор на издателство Сиела, историк по образование и българ. Добре дошли в света на буквара. Христо Блажев ни представя и подкрепя своята гледна точка, като по този начин ни подтиква да се замислим върху света, в който живеем, върху българската история и върху бъдещето, което ни застига. На пръв поглед, страхът ни, че българите четат все по-малко, има голямо покритие. Въпреки това, Христо Блажев ни споделя обнадеждаващата картина, че българинът все още търси и просветата, и словото. Случват се само хубави неща, разбира се, винаги има драми, винаги има някакви грижи. Примерно тази и миналата година се борим с едни невероятно повишени цени на печат. Нещо абсолютно банално, нещо, което крайният човек няма нужда да го знае, но в крайна сметка го вижда като цена. Нашата битка е наистина да минимизираме това нещо. Но моето лично гледище, това, което виждам всеки път на всеки панаир, дори директно с моите очи, идват все повече хора, идват и млади, идват и стари, зрели като нас на средна възраст, купуват се книги от абсолютно всички видове, жанрове и каквото се сетите. Дори вярвам, че в момента нашия пазар е толкова по-добър, отколкото киното ни. Но може би фактът е, че според мен, от една страна ми харесва да видя, дори като вляза в някой стандартен мол, бях онзи, трябваше да взимам картички, ако щеш, от Orange и пълно с хора. Пълно с хора. Търсят и ще кажеш даже, че именно, че нашата литературна индустрия всъщност е по-добре развита дори от, ето, както кажеш, от киноиндустрията. Категорично. Безспорно, един от най-нашумелите и често цитирани в последно време автори в България е Джордж Оруел. Неговото, може би, най-популярно произведение е романа 1984, където той ни представя един свят на пълна антиутопия. Много български журналисти и анализатори в наши дни използват книгата на Джордж Оруел, за да опишат света, в който живеем в България. Тоест, виждаме как тези книги, които до голяма степен показват една мрачна действителност, ни показват на къде не трябва да се движим и какво може би трябва да направим, за да предотвратим това тъмно бъдеще. Не съм убеден, че се чете, защото Оруел не е лекия роман, не е нещо, което да прочетеш и си кажеш с лекота, аха, а напротив, Оруел те впримчва в една много мрачна реалност, която виждаме отгласи. Много е смело да казваме, че ги виждаме навън. Това не е вярно със сигурност. Преките паралели са too much, но целият смисъл на тези книги е да не дадат да се иде там. Нали? Нали? Това е идеята. Като видим, че се тръгва натам, кажем, не, това води е и там, знаем къде отива. Това е смисъл на книгите до голяма степен. Особено тези хвалящи поглед към нашето бъдеще, те посочват какво би могло да стане и ако сме чели достатъчно, можем, правейки нещо днес, да ни хрумне докъде би могло в крайна сметка да стигнем. То е било много интересно за него, защото той реално се сблъскал тогава с една реализация за света, в който той самият е живял. Той е създал мрачната хипотеза. Докато от друга страна неговият ментор, така да се каже, Алдус Хъксли, пък той създаде една друга вселена и наскоро, нали, Netflix създаде сериал A Brave New World, базиран на трудовете на Алдъс Хъксли. И там пък той създаде светът, където, нали, ние ще бъдем ултимативното консуматорско общество, всичко ще ни бъде поднесено на тепсия. Докато пък Оруел казваше, нали, най-голямата борба с борбата за пропаганда. А книгите също едно такова средство. Попитахме го какво да четем, за да потърсим истината за нас българите и нашето минало, и той ни препоръча Розата на Балканите на Иван Илчев. Трябва да признаем, че Христо Блажев е прав, като ни казва, че трябва да се вглеждаме с по-голяма дълбочина в детайлите и контекста на българската история. А това дали историята ни стъпва основно на митове, оставяме на вас самите да прецените за себе си. Много е лесно да стъпваме на няколко базови неща и да кажем, ние сме това. Обаче като бръкнеш, се оказа, че никой от тези неща не е чак толкова сигурно, нито е толкова важно.
Знам, че би трябвало да взема друга позиция по нашите ширини, ако тръгнеш срещу масово приемането, това, което учи малките деца, става страшно. Мисля, могат да те набият, може и нещо по-лошо да стане. Но аз вярвам, че когато стъпваш върху митове, това е много несигурна почва. А на нашия полуостров всички стъпваме върху митове, и сърбите, и макитата, и ние тоже, и абсолютно всичките си имаме своите митове, които са в пряк сблъсък. Няма как всичките да бъдат верни. Както знаете, всяко от тези държави претендира, че за така, топлата вода. Да, че нейните natural граници, най-нормалните граници са периода на най-голям, на най-голяма сила. Сърбите искат със сигурност да стигнат до Варна, сигурно. Защото някога някоя рота там не стига. Няма значение. Аз вярвам, че е много хубаво да си я четем, да си я харесваме, да си обичаме, но да си имаме винаги едно наистина голямо на ум, защото в крайна сметка живеем във време, когато границите вече нямат смисъл. В тази връзка, до каква степен сигурните факти в историята са наистина факти? Доколко това, което познаваме като история, се е случило? Все пак, търсенето на познанието е един непрестанен процес, на критично осмислене на всичко, което знаем до тук. Според Христо Блажев, не трябва да се задоволяваме с това, което научаваме в училище, а след като завършим 12-ти клас, трябва да продължим да се интересуваме от историята и да надграждаме това, което досега сме научили за нея. Но може би философски е ключово да се каже, не да говорим в абсолюти, но да позволяваме различни гледни точки за нещата. Ние не можем. Като нация не сме способни на това. Реакцията на тези установени жалони, да го кажем, на които основаваме себе си, е много крайна. И няма как вероятно да бъде друго яче, защото много хора приключват знанията си с ставането от качина и какво са научили там, това е. А това от какво е резултат? Ами, не е четат. Примерно тезата, че Крум е вършил тези крумовите неща, закони, черепа и така нататък, те не са сигурни. Значи ние много си ги обичаме. Те са ни залагат в нашата същност. Черепа на ни Кифор е символ, който се вкарва в умовете на младите. Обаче мен не ми харесва да мисля Крум като такъв варварин. Знаеме, че византийците са обичали да вменяват на другите народи около тях, че са варвари. Това е перфектен пример. Да, те са, те са цивилизацията. Това се е случило, но ние нямаме вътрешен източник. Аз, разбира се, не съм толкова навътре, аз само съм учил, не съм учен. Тук трябва да докарате много други хора. Просто давам примери, че нещата, които приема за най-сигурни, за абсолютните символи, не са. Дори тангра, древния, не е много сигурно. Харесва ни да смятаме, да го смятаме за абсолютно, но не е. Историята все пак не е точно наука. Историята е изключително сложна. В този контекст е важно да разглеждаме не само алтернативните гледни точки за нашата история, които да допускаме в учебниците, а и да насърчаваме създаването на нови исторически произведения, които да стимулират българските деца да четат повече история. Според госта ни, за да заинтригуваме децата да четат повече история, трябва да придаваме на историческите личности образи. Думите вече сами по себе си не са достатъчни. В това отношение, технологиите в ранна детска възраст повече вредят, отколкото да помагат. За съжаление, това не им позволява да развиват своето въображение и прави тяхното бъдеще, може би, лишено от четене на книги. Г-О-Р-А. Ама, Мечо каза, че е къща. Добре, а ти какво казваш, че е? Гора. Да. Мисля, да четеш просто думи не е винаги е всичко, особено на младите, които в наши дни им тикат телефон съвсем малки. Да, около тях всичко се движи, всичко пилка, всичко е цветно. Дори да е Baby TV, където всичко е бавно. Имам приятели с малки деца, които просто като видят това, чувство, че просто промива мозъка на бебното дете, пък то гледа с един напълен поглед. Не знам какво ще се случи след 10-20 години, когато тези деца пораснат и ще трябва да четат книги. Скучен, черно-бял, двуизмерен текст. Не знам дали тези букви в техните глави ще правят това, което правят в нашите. Мисля, четенето от както е създадена самата писменост е начина да виждаш и да чуваш това, което ти казват мъртвите, но днешните деца вече нямат нужда от това нещо.
Не казвам, че е хубаво, мога ми смисъл, за мен четенето е най-важното нещо, но напълно ще схвана, че техните умове няма да могат да поемат инфо по начин, по който го поемаме ние. Те просто няма да могат да седят на едно място, което изисква книгата, тези часове на ред внимание. Те няма да могат да превърнат този писан текст в своята глава в нещо сяркащо пилкащо цветничко, тъй като техният мозък ще е свикнал да го получи по съвсем друг начин, директна стимулация. След като чуем всичко това, е закономерно да се запитаме умишлено ли се задвижват тези процеси или това, което Христо ни описва, е съвсем естествено. И всъщност има ли начин да преобърнем отрицателните страни на тази картина в положителни? Когато си дадем сметка за всичко това, може би започваме да осъзнаваме, че всъщност бъдещето на книгата е в сериозна опасност. А относно книгите в България, през последните няколко десетилетия нашият пазар беше залят от чуждестранни автори и сега имаме много повече възможност да четем книги от всякакви жанрове, без да се замисляме. При наличието на такова изобилие от автори и жанрове, какво се случва с българските автори, които сега трябва да се съревновават с конкуренцията на световно известни произведения? Имаме страхотни писатели. Наистина радваме се на един ренесанс със сигурност. По отношение години наред нашия пазар беше много сбъркан. Спрямо сръбския, говоря за абсолютно преки паралели, не искахме да си четем нашите автори. Това е когато падна комунизма, първите 10 години да издаваш наши автори беше пагубно. Освен ако не са спомени на някой генерал или нещо, говоря за този тип неща, тъй като пазара беше скован в продължение на много години, огромна част от западните книги не се превеждаха. Един Стивън Кинг има една мъртва зона, примерно преведена преди падането на комунизма. Това мисля, че само издавано, може би греша с книга 2 да сгреша максимум и после тази вълна заля, разбира се, българския пазар, това са правени великите пари. Значи аз съм говорил с колеги, които ми разказа как пристига тир. Тир е пълен с книги, с тиражи, които в наши дни са абсолютно непонятни. 100 000 копия и започва през деня от тира да се валят книги и се плаща кеш, това не е имало тази система на книжаници и така нататък. До вечерта кабината на тира е пълна с пари, защото преди се пъхат вътре, а каруселята е празна. Тогава са ми казали, че с един тираж за един ден можеш да купиш жилище в София. Можеш да купиш склад, можеш да купиш техника. И за тогава са създадени големите издателства. За известно време всъщност мислех да пиша книга в тази област, което не намерих волята за това нещо. Честно казано, трябваше да се виждам с хора. Не мога да толерирам аз това преклено честно, като типичен интроверт, но научих страшно интересни неща. Как са направени колегите и Евала, че ги има, защото да бъдеш създаден в уния мътни години, 90-та, 91-та, 2-та, да минеш 96-та, 7-та, когато за нула време са загубили всичко като стойност парите, когато изчезва практически, и пак да си тук означава, това са много волеви хора. Уважавам страшно много колегите ми, как че те са ми конкуренция, воюваме с тях всеки ден, но те са тук. Те са създали частни фирми във времето, когато това е било анатема, тъмън се прохождали и са се справили по един или друг начин. И пак казвам, днешния бизнес е толкова зрял, толкова истински, колкото просто не е истина. Ние се равняваме по тиражи с много по-големи от нас държави. И Италия, примерно, Полша. Безспорно, един от най-емблематичните български романи е Време разделно на вече покойния велик български писател Антон Дончев. А екранизацията на романа кара сърцето на всеки българин, който я е гледал, да затопти все по-бързо и все по-силно. Това е поръчка от партията. Съжалявам, поръчка. Това са факти. Това е доказано от 100 пъти, просто публично не мога да се приеме. Това и не мога да се приеме. Партията си поръча този роман. Таланта на автора го превръща в този символ, който е. Това е много интересно. Точно това, че тази дуалността на не всичко е толкова розово, колко си го представя. Няма как. Ужасяващо е. Периода е много тежък, но ако ти го гледаш, като си представя, ако вярата на средния българин, че 5 века турците идват постоянно и колят, еми сори, не е било така. Няма как. Същевременно не трябва да отиваме на другата граница и да говорим за присъствие. Категорично не. И никой никога учен не е говорил за това, защото това са политически клишета, които се използват хора, които искат да покажат, че не трябва да говорим за това. Не мисля, че някой е говорил за това. Никога никой не е говорил за това. Просто се използва. Ето, те искат да ни накарат. Кой? Защо? Как?
ние решаваме. Аз не съм съгласен този народ, който е оцелял по този гнет, да го наричаш робски народ. Не съм съгласен. Тези хора са създали градове, красиви, богати градове, които си е струвало тия олигофрени да ги унищожат. Зависта на съседите я учим. Ма защо има съвест? Защото това са хора, които са пътували из цялата и империя, и дори като втора класа народ са трупали имане. Да, не са се дигали на бунтове, очевидно не е било толкова лошо в голяма част от времето. Пак казвам, не искам да влизаме в крайности, защото всяка дума в момента се вади от контекст. Сега ще ме изрежат, не е било толкова лошо и край. Казвам, че българите са правили чудеса. Ние трябва да сме горди, че народът оцелял, запазил се, предава и когато имал възможност, се е дигал. Хубавото е, че без да искахме, засегнахме една любима моя тема, а именно геополитиката. Естествено, за къде е разговор за българска история, ако не споменем и няколко думи все пак, за това, което странно за мен наричаме политика в България. Украински газ през нашата територия, към Гърция и към Бяло море, да елиминира Турция, което е кошмар за Турция. И защо това не се е случило? И оттам почваме да ровим нашите политици, зависимости и така нататък. Имало е такъв проект. Много интересен проект, защото ти елиминираш кораби. Не е само за газ, извинявам се, за всякакви стоки. ЖП линия, която всякакви стоки, които да заобиколиш Босфора. Който е много, мисля, кораби през Босфор, си е проблем. Стая ЖП линия, го елиминираш изцяло и почваш да правиш стоки. И да прибираш такси. Mm-hmm. Такси! Защо го няма? Солидно. Почваш да питаш. Това е, нали, като и хипотеза. На такова място сме, където имаме много опции. Въпросът е, че на кого, с кого работим. И сякаш не липсва и държавническо мислене. 1000%. За съжаление, това е еталона в нашата област, да нямаме държавници. Всичките съседи имат истински държавници, които са против нашия интерес. Не може да ги ненавиждаме колко си искаме. Но си гледат интереса на своята нация. Но си защитават държавите и ни цакат всячески насякъде. Това е проблем. Лесно се продават. Нефтино се продават. И в едната, и в другата посока. И сякаш няма търпение да го направят. Живеем в ненормален свят, в който всичко е много сложно. Няма вече лесни отговори. Не сме, ние сме с немците и си държим с немците, както си правихме. Няма как. Тая година трябва да си с немците, до година трябва да си с другите. Конюнктурно е, обаче за това се иска визия. Харесваш ли хипотезата или не знам какво е твоето мнение, нали, че все едно ние де-факто все едно, нали, последният държавник, дето, нали, може би Живко ще го ставим за друга дискусия, но дали цар Борис III е бил държавник? Справил се много добре. Каквото е могъл е направил, разбира се, има много хора, които вият точно обратното, фашист, изрутинен щастник. За времето си е направил чудеса. Когато имаш немска армия на Дунава, имаш точно два избора, да позволиш да бъдеш окупиран с всичките зверства възможни. Всички знаем германците какво правят. Или да им станеш съюзник. Аз съм чел документи, да, които са се взимал добри решения, взимал и лоши решения. Няма как. Няма как да бъде перфектен. Шикал кавила колкото е можел. Не сме изпратили армия срещу СССР. Не е малко. Не е малко. Това няма да ни го признаят никога. Те там разправят, че винаги сме воювали с тях. Той успява да не изпрати армия там. Това е страхотно. Но не ни спестява англо-американските бомбардировки, за които Сталин също упорито настоява. Това също трябва дебело да се уточни. Защото всички вият също тия бомбардировки, ма не отказват документите, в които Сталин настоява бомбардировките срещу София и България. Които нямат никакъв смисъл. Бомбардировките в никой период в историята нямат смисъл. И в момента това, което се случва на такова север, това няма да щупи техния гръб. Но мен ме... Знаете с Германия какво се случи през Втората война? Тя е срината. И се бият все пак до последния момент, да, в който се влиза в Берлин. Да, тук един въпрос ми изниква. До каква степен трябва всъщност да правим аналогия с историята? Защото има хора, които твърдят, че това е вредно да мислиш по историческа аналогия. Възможно е. Понякога. Мисля, няма ясен отговор тук. И историята може да учи на много неща, но всичко е много промеливо. Много би било интересно да прочетем за нещо време след 100 години, но няма случай никой от нас. Хубаво е да познаваме историята и да направим необходимите изводи, с които да не повтаряме отново грешките, които вече са допуснати. Въпреки това е редно да се запитаме до каква степен мисленето по историческа аналогия в изключително сложния свят, който ни заобикаля,
е полезно. С предишния ни гост Петко Колев ви представихме една жизненно важна алтернативна гледна точка върху нашата същност като българи. Ако не сте го гледали, можете да натиснете ето тук и да се запознаете с темата. Факт е, че сами сме си сложили печат ганьовци, но това по никакъв начин не означава, че не можем да се спасим от тази напаст. Как да накараме бъдещите поколения българи да се образоват и да четат повече? Целият разговор с Христо потвърждава основният проблем и неговото решение. Трябва да пазим книгата като портал към света и нас самите и да възпитаваме нашите деца в същото. Нека да направим всичко възможно да избегнем това мрачно бъдеще, в което четенето на книгата е лукс. Нищо не е загубено. С нашия гост очертахме бъдеще, в което все още има надежда. Но тя зависи изцяло единствено от нас. От нас зависи да пазим този стремеж към просветата, да пазим нашата книжовност и да възпитаваме бъдещите български поколения в този дух. А вие какво мислите? Напишете коментари и споделете вашата гледна точка. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се и така ще ни помогнете да запазим българския дух, българската история и книжовност. Благодарим ви за вниманието и до следващия път!